Свети мъченик Платон Свети Платон се родил в Анкира, Мала Азия, от благочестиви родители, които го възпитали в християнския закон. Брат му Антиох умрял като мъченик, а скоро след това и младият Платон бил повикан на съд за вярата. Управителят на страната се стараел да го склони да се отрече. Запази живота си, казал му той. Та аз това и правя, отговорил Платон аз се спасявам от вечна смърт и търся безкраен живот. Нима две смърти има? Запитал управителят. Две, отговорил Платон. Една временна, друга вечна. Също така и два живота има. Един кратък, а друг безкраен. Остави тия басни и се поклони на боговете, увещавал го управителят. Не се надявай, че ще ме склониш, казал Платон ни огън, ни рани, ни ярост на зверове, ни смазване на всички мои членове, нищо няма да ме раздели от живия Бог. Управителят заповядал да отведат Платон в тъмница. Пред тъмницата се събрал много народ, сред който имало и християни. Платон, обръщайки се към тях, казал грамогласно. Знайте, братя, аз страдам не за някакво престъпление, а единствено за изповядване на истинския Бог, който е създал небе и земя, и цял свят. Моля ви, християни, не се смущавайте, като гледате моите страдания. Много са скърбите на праведния и от всички тях ще го избави Господ. Нека стоим твърдо на непоклатния камък на вярата и да не се боим да претърпим страдания за благочестието, понеже несравними са страданията на сегашния век с славата, приготвена нам. След това мъченикът влязъл в затвора тук, като паднал на колене, той започнал да моли Господа Бога да му помогне да изтърпи до край мъченията за вярата и да яви на неверниците своята слава. Господ чул и изпълнил молитвата на мъченика. Когато след една седмица пак го извели за разследване и управителят го подложил на най-ужасни изтезания, всичко се оказало безсилно. Платон останал здрав и невредим и грамогласно славил и благодарял на Бога. След това дълго го мъчили чрез глад в тъмницата и най-после, като се убедили, че нищо няма да го преклони да се отрече от вярата си, осъдили го на смърт. Платон с молитва приел смъртния удар. Бил посечен с меч в 266 година.